Здравейте! Следващата ни тема от поредицата "Какво не ви казват пасторите" е за самите тях, т.е. нашата тема се казва пасторите или пастирите. Има две различни подтеми, които трябва да разгледаме, като едната от тях е какви са днешните пастири или пастори и какви трябва да са според писанието пастирите, които са сравнени с овцете. Нали? Как пастирите пасат овцете или как Божия народ, кой се грижи за Божия народ с две думи. Така, значи първата част ще бъде това, което е днешната картина на църквата. Сега в предишната тема църквата ние разгледахме цялото служение и поне така частично разгледахме служението на съвременната църква, което се завърта около поддръжката на една сграда. Значи поддръжката на това служение на един човек, който застава на един амвон, събира екип от няколко души, които са готови да служат на неговото видение, на неговото служение, на неговите неща. Наема една зала и намира последователи на това, което той говори, на хора, които харесват това, което той говори. И пастирите имат така един навик или една идея, една система, в която казват: избери си църква. Ти си овца, т.е. ти имаш нужда от пастир, избери си една, която и да било църква, която ти е по вкуса. Никъде не говори така писанието, но така или иначе това е, което правят те. И след това застават на този техен амвон и започват да проповядват нещо, което те наричат Божието Слово. Сега те наистина отварят постоянно Библията, взимат си Библията и говорят от нея, но говорят от нея неща, които на тях им изнасят. Има текстове, които вие никога няма да чуете. Това е смисъла и това е причината тези видеоуроци да бъдат пуснати. Причината е, че тези хора по амвоните няма да ви кажат определени неща. Например, те няма да ви кажат с какво се занимават самите те. Така, те са така наречените пастири, са свещеници на техните си капища. Сега може да ви звучи малко грубо и малко нелепо, но всъщност тези хора слугуват на една система и са свещеници на една система. Те проповядват, че те са свещениците, че те са служителите. Служител и свещеник, нали, са много близки понятия. Те ви проповядват, че вие трябва да им се покорявате и те ви проповядват, че това, което казвате, е Божието Слово. След това ви проповядват, че вие трябва да им давате десятък от дохода плюс дарение и всичкото това продължава цял живот. Така, проблема във всичко това е, че в писанието няма нищо подобно. Както вече разгледахме в един от първите си уроци, в писанието хората слугуват един на друг и не се занимават с това да господаруват или да стоят на разни високи места. Второто важно е, че няма заповед в писанието, в което да виждаме: и служете си пастир на църквата. Няма такава заповед. Значи има други заповеди, които трябва да бъдат разгледани, но те не могат да бъдат разгледани в рамките на разглеждането на служението на съвременния пастир. Така, съвременният пастир си има своето посвещение. Той е служител, посветен на системата, на която служи. Той не е посветен на Бога. Първо, той никога не е избиран от Бога, никога не е бил потвърден от никакви пророци, а винаги, говоря за истински пророци, не говоря за измислени пророци, които проповядват за десятък, т.е. за да печелят десятък. Говоря за истински служители. Никога тези пастири не са били потвърждавани. И ако някой от тях е бил потвърждаван за нещо, то едва ли е било потвърждаван за пастир на църква и това да е било истинско пророчество. Така, значи имаме едни служители, които са настанени от системата. Те поддържат системата, тя ги поддържа тях и са доволни. Всяка система. Значи, тук има различни системи, като например системата на петдесятничеството, на Божия църква, на баптистите, на конгрешаните,
В някакъв смисъл на католиците и православните. Нали? Всеки от тях си имат система, която се поддържа по определен начин. Сега, православната система си има своя начин за поддръжка. Той е главно чрез имотите, нали? Които има. Подобно е при католиците. Нали? Те са натрупали имот в предишните поколения и сега просто се ползва. В протестанството обаче, нали, се използва главно ресурса на хората, които посещават въпросната зала. Така че вие имате една зала, която може да ви струва няколко милиона долара. Така са няколко зали в София, между 2 и 5 милиона долара, и това е факт. И в тая зала, която е платена от милите брати американци обикновено, защото те така са по-наивни, и когато техният пастор им каже: сега ще служиме на нашите брати в България, и те казват: как ще им служиме, и пастира вика: сега ще съберем 10 милиона и ще пратиме 5 за България, нали? Така че 5 достанат някъде там да се въртат по Америка и 5 пращат тук, за да строиме зали. И сега тук хората мислят, че като строят зали и като се събират в тях, и с това решават проблемите. Други пък решават, че ще стоят под наем, но единствената причина да стоят под наем е защото не могат да си позволят зала. Същото е с един пастир. Значи, ако един пастир е без заплата, причината за това не е, че той не иска да има заплата, а причината е, че не може да си го позволи църквата да му даде заплата. Примерно 20 човека на село, в някое село, което и да било то, не могат да осигурят заплата на пастир, а той иска. Така че неговата цел винаги ще остане той да построи някаква зала, да отиде на някакво място, където ще го поддържат, или поне минимума, нали, за селски пастор, дето му викат те самите, е да може да обхожда или да обслужва, или както искат, имат си терминология, да обслужва няколко църкви, така че, нали, общо, нали, тяхното дарение да се събира и да бъде на него за заплата. Окей. Това е пастира. Значи той е посветен на това. Има винаги помощници, няколко дякона, няколко помощник пастира. Всичките му се кланят до земята. Никой не смее да гъкне, никой не смее да каже нещо против учението на пастира. Той е нещо като местния бог. Факт. Кажете нещо против учението на пастир. Не смеете, разбира се, защото пастира просто ще ви изгони, вие ще си загубите приятелите, ще си загубите взаимоотношенията, които може сте градили 20 години, 5 години, 3 години, все едно. И така, никой от вас не смее да каже нищо на пастира. А ако някой смее, общо взето, ясно, вън. И отлучваме го и казваме: този човек говори лоши ереси, учения и подобни неща. Това е, което правят пастирите. Сега, много пъти пастирите бъркат и на практика постоянно бъркат в няколко основни теми. Първо, няма господари в Новия Завет, независимо дали са пастири, апостоли, пророци, благовестители, както искате ги наречете, епископи, презвитери, те думи ще ги превеждаме. Значи, няма такива хора, които господаруват над вярващите. Всеки вярващ стои пред Бога. Има хора, които помагат на вярващите да стоят във вярата. Да помогнеш на някой да стои във вярата и да господаруваш над него са коренно различни неща. Значи пастирите господаруват над техните си зали. В момента, в който вие напуснете тяхната зала, той не може да господарува над вас, освен чрез учението, което ви е говорил, и това учение ви държи в вина. Значи пастира казва: ако ти си овца и нямаш пастор, значи ти каква овца си? Ти не си от Божието стадо, ти не си от църквата. Тоест ти си в света. Значи това е една от безумните лъжи и една от безумните манипулации на тези хора. Няма такова нещо, защото ние продължаваме да сме вярващи в нашия реален живот. Ние сме вярващи там, където сме. Ние сме вярващи в нашата работа. Продължаваме да вярваме и да стоим с Бога, независимо от това колко пастири съществуват в Вселената. И това трябва да бъде ясно на всичките съвременни пастори, т.е. те са жреците, нали, на капищата. Там си имат техните жертвоприношения и гносоти, които вършат, и ние без тях чудесно се оправяме. Значи, църквите са празни, хората са избягали оттам и всичките са доказателство за това, че
Без пастирите се справяме чудесно. Така че това е съвременният пастир. Той е един лъжеучител, един понякога лъжепророк, който говори за своето си добро. Той говори как да му даваме на него, той говори как той е поставен от Господаря, винаги сам за себе си свидетелства колко е велик, как Бог го е поставил там да служи и никога нищо различно от това. Сега, тези хора понякога вършат добрини, като например говорят благовестието и понякога хора се спасяват. По време на голямо пробуждане, както беше в България 1989, 90, 91, аз съм свидетел, тогава съм повярвал. По време на това пробуждане човек има нужда да чуе Словото на Бога, за да може да разбере в кого е повярвал. И да разбере този духовен глад и вик в сърцето му откъде идва, така че се запътва към някоя църква според, както се случило в живота му. Той отива, слуша Божието Слово. За съжаление, той слуша едно смесено Божие Слово. Значи, едно смесено Слово между Божие Слово, Библията, и много пъти едни човешки поучения, които тези хора си преподават един на друг в университетите и после ги преподават на хората, като казват така казва Господ, ама така Господ не казва. И понеже Господ така не казва, те изпадат в едни такива сектантски позиции, в които те завладяват една група ученици или християни, завладяват ги за себе си и си ги държат за себе си и си ги пазят и си ги дундуркат. Значи от една страна те ги дундуркат, като ги глезат, от друга страна ги използват главно като, не само като финансов ресурс, разбира се, но използването може да бъде също така и във всяко нещо, което прави една църква, да кажем, записва касети, прави книги, въобще разпространява някакво учение. Сега длъжен съм да кажа, че Павел казва, независимо как се проповядва благовестието за Божия Син и за Възкресението, има полза от това. И той е бил щастлив Павел, че някакви хора, ако и от партизанство да го говорят, пак го говорят. Така че всички днешни съвременни пастири, всички, като казвам всички, значи всички, проповядат от партизанство. Една или друга форма на партизанство. Те имат своята си позиция. Своята позиция е на това, че те са се накичили с един етикет тук на челото и са написали, аз съм 50-ник, например. Други си сложил един етикет и вика, аз съм баптист. И това е. И той проповядва баптизъм. Той не иска да проповядва Библията, той си проповядва баптизъм. Ако ти му кажеш, че нещо не го пише в Библията, той не се впечатлява много, защото казва, той има много тълкуване, обаче това е, което, нашата църква учи, ако не ти харесва, си намери друга църква. Аз не знам какви думи могат да бъдат намерени за такъв тип приказване. Библията е една, учението е едно, то не се променя, не се е променяло, няма и да се промени. Това е вечното Божие благовестие. Ако някой не разбира нещо, да слезе от това вън и да го научи първо. И ние знаем колко неща не разбират пасторите. Така че имаме едно учение, имаме едно вечно Евангелие, една вечна Библия и едни пастори, които са разграбили каквото могат, кой на където може, за да имат някакви облаги техници. Сега, тези хора са заблудени. Това е демонично учение и то е заблудително, така че не е лесно да бъде видяно. В началото на вярата човек влиза в една такава църква и смята, че всичко, каквото говори пастора на амвона, е Божието Слово. Защото смята, че човек е сложен там от Бога, че е поставен служител. И това наистина заблуждава, защото тези хора много пъти говорят така добре, интелигентно, омайно и понякога път имат дори духовен дар, който действа в една или друга степен, тъй като те говорят и цитират писанията постоянно. Това, което не могат да направят пастирите, така, имаме стоп на това видео, ще продължим в следващото.